и имат абсолютни основания техните искания, техните претенции в случая. Аз считам, че може да се възрази и то много, защото от изредените социални придобивки или социални права, които нека оттам да започнем, единственото нещо, което българското законодателство не разрешава на индивида, в случая свиждането в болница, което, съгласете се, лесно преодолим проблем. Що се отнася до отглеждането на деца, все пак нека да тръгнем по другата посока. Къде в хартата за правата на човека е визиран гей брака? Може да ми обясните? Няма такова нещо. Освен това, да започнем от конкретната разпоредба на семейния кодекс, която толкова дискутирана. Този член 13 в проекта, който визира съжителството между мъж и жена, крие своите несъвършенства до толкова, доколкото там отпадат изискванията за предпазване от опасни за поколението или опасни за човека болести, каквото изискване има при нормалния граждански брак. Отпада възможността да се контролира броя на брачните двойки. И тук говорим само за случай, в който се разреши и се регламентира по този начин, по който е проекта, съжителството между мъж и жена. Да отидем малко по-нататъка и да задам другия въпрос. От кога принадлежността към сексуално общество, за което вие претендирате и което е абсолютно в разрез с всякакви норми на демократичност, създаване на привилегия на базата на сексуална принадлежност, от кога това трябва да задължително да бъде наш политически проблем? Ще ви отговоря директно. Сексуалната ориентация. Да. Директният отговор на въпроса ви е следния. Хомосексуалните хора, не само в Република България, не получават специално право. Те получават равно право. Говорим за проекта за фактическо съжителство. На практика, това, което вие... Кое ви прави по-специални, за да го получите? Кое ви прави по-хора от нас от обикновените? Смисъл, вие принадлежите към хетеросексуално общество. Аз принадлежа към хомосексуално общество. Това не е единственият свят, в който ние съществуваме. Ние живеем в едно и също общество. Хомосексуалното население на Република България в момента, ако се приеме този настоящ проектотекст, който говори и на практика регулира само разнополовите двойки, също това вече е форма на дискриминация. Защо? Няма да акцентирам на дискриминацията толкова много, просто защото в случая става дума за лишаване от права. А вие говорите за някакви специални права. Аз не разбирам какво специално има в това законът да регулира различните, двата в случая варианта в обществото. Хетеросексуални и хомосексуални. Къде виждате вие точно специалното право на една сексуална общност като нашата? Аз виждам много специални права, но нека да започнем от това. Съюза между мъж и жена, откакто свят цветува, се прави с цел продължаване на рода. Да. Отговорете ми, че и род ще продължите вие. И да продължим нататъка. Ясно е, че никакъв род не може да продължите. И за това следващата стъпка ще е да поставите новото си политическо искане, вие и вашето малцинство, да имате право да осиновявате деца. И тогава ние ще ви зададем въпроса. Какво поколение вие ще отгледате? И на трето място, отново повтарям въпроса си, защо вие трябва да сте по-специални и на вас да се обръща повече внимание, отколкото на всеки друг нормален гражданин. Последният въпрос го пропускам, защото вече отговорих на него. И сега ще ви кажа следното. Не знам дали си давате сметка, но вие сте народен представител. Като такъв вие в момента легитимирате в най-директна форма хомофобия, което означава на по-прост език казано подтикване към някакви форми на ненавист. Аргументирайки това отново с говоренето за специални права. Аз познавам един градски прокурор, който звучеше така като вас. Вече не работи. Вижте, сравненията в случая... Господин Чернов, господин Панайотов спазва добрия тон. Аз държа на цивилизования тон на дискусията и прави оговорката, че тя е много трудна дискусия, но за тези неща трябва да се говори. Ние не устройваме зрелище. В момента се опитваме да представим проблемите на една защо ми се реагира с заплаха, с преследване, че изразявам свободно мнение. Това ли е част от... Да. Не, смисъл, аз просто ви казвам, че... Вие се опитате да ме оплашите, че хомофобията е лошо. Това е контрапродуктивно. Смисъл, добре, окей, аз въобще не ставаше дума за заплаха, аз просто казах, че според мен един политик, какъвто вие сте, трябва да се замисля, когато на практика казва нещо, което
влече със себе си значителни последствия. Вие сте политик и все пак формирате в някаква степен мнението на някакви хора. Това ми беше мисълта. Становище, на което трябва да се взима. Господин Панайотов, вие познавате ли много хомосексуални двойки, които отглеждат деца? Да кажем, тези деца са на единия от двамата в двойките. И от тук насетне, ето, аз имам така чисто човешко... Аз от една страна искам да се поставя във вашето положение. И знам, че само така могат да бъдат разбрани вашите проблеми, въпреки че това е много трудно. От друга страна, не смятате ли, че децата, отглеждани в такива двойки, ще са, да кажем, прицел на подигравки в училище, сред другите деца? Че вие предпоставяте един труден техен живот? Да, това е трудно. Че тяхната психика може да бъде деформирана, че половата им идентификация може да бъде увредена по някакъв начин. Това са много въпроси вече наведнъж. Аз ще се опитам да ги упростя малко. Значи, първо, количественият въпрос не стои. Да, познавам такива двойки. Сега не мога да кажа, че са много. Първо, защото не познавам всички хомосексуални в България, очевидно. Второ, това, което питате, да, гей-лесбийската общност в България е абсолютно съзната, че тези промени не стават бързо в съзнанието на хората и така нататък. Въпросът тук е, примерно, това, което казахте за половата идентичност и това, с което обикновено се спекулира, че детето ще бъде с едва ли не принудителна хомосексуална ориентация при подобни двойки. Въпросът е сложен и то не е просто юридически, той е чисто човешки. Какво се има предвид като отговор по принцип на този въпрос? Поне според мен, моята реакция би била следната. Едно дете, в каквато и да е била среда да бъде отглеждано, то не избира собствената сексуалност, била тя хетеросексуална или хомосексуална. Въпросът обикновено, който се появява и който вие косвено